Продаваме бамбукови колчета. Това е бамбук, внос от Китай. Ето се пише Made in China. Всичко е пакетирано чисто ново. Ела да покажем на клиентите. Това представлява бамбука. Вижте го. Това са бамбукови колчета за домати. Вижте го. Използват се за укрепване на домати. Значи бамбук имаме огромни количества. Сега знам, че не е сезона на бамбука, на обикновените производители не им трябва, обаче за търговците сега е времето да заредят. Затова всички, които имате магазини, които имате складове, елате, имаме бамбук колкото искате и ще ви го дадем на много добра цена. Предсезонно даваме отлични цени за бамбука. Имаме два вида. Дължина 1,80 м и дължина 2,10 м. Това е. Количества огромни имаме и още толкова. Който му трябва бамбук да се обади. Долу-горе за бамбука няма по-голям доставчик в България от нас, така че чакаме и цените, които ще ви дадем, са отлични. Айде, чакаме, звънете.